Здравейте, казвам се Ростислав, от град София съм и уча в правния факултет на университета в Мастрихт в Холандия. Току-що се върнах от лятата ми ваканция и нямам търпение да видя всичките си приятели. Късметлия съм, че ми отне само 2 часа и половина със самолет. Дни стоях и търсих в интернет университети, които предлагат програми с английски език на обучение. И тогава намерих университета в Мастрихт. Той ми предложи много, дори повече от което очаквах. Неговия специален метод на обучение, Problem-Based Learning, се състои от обучение в малки групи от по около 12 студента. Самият метод е много интерактивен, студентите имат възможност за близък контакт с професорите и с колегите си. Нивото на обучение е много високо, а цените са приемливи. Не е изненада и високото класиране на университета в международни и национални класации. А специално за български студенти от тази година приемът е много по-лесен. Нужна е средна оценка на дипломата 5.0. Hi, can I get a ham and cheese sandwich and an apple, please? Thank you. Thank you. Thank you very much. Have a nice day. Bye. Хората в Мастрихт са много дружелюбни и отворени за контакти. Всички говорят английски и са винаги готови да помогнат. Така, например, миналата година участвах в така наречената INCOM седмица. Това представлява въвеждаща седмица за всички новодошли студенти. Също така в университетът се намира и специално бюро, където всеки студент може да потърси подкрепа и съвет във връзка със своето обучение. Обичам да идвам тук с всичките ми упражнения. Самият университет е много модерен, добре оборудван, има компютри навсякъде, безжичен интернет също. Самата библиотека към университета е много богата на материали. Също така към университета има и езиков център, в който може да учите най-различни езици. Възможностите за спортуване в Мастрихт са много. Има над 50 вида различни спорта, на открито и закрито, над 25 студентски спортни клуба. С моята спортна карта мога да участвам на всички от тях безплатно. Често играя баскетбол, а днес ще потренирам във фитнес залата. Цяло лято не съм виждал приятелите си и нямам търпение да наваксаме. Срещаме се в един от местните барове. Мастрихт е много красив град, разположен на централно място в Европа. Около 35% от жителите му са студенти. Наистина е град изпълнен с живот. Има много разнообразни неща за правене в Мастрихт. Често се организират интересни лекции и дебати. Вечерното излизане също не е чуждо на студентите тук. Аз винаги се стремя да разширя възприятието си към света. Вие също. Значи ще се видим скоро в Мастрихт.